Ана и краят на октомври наистина наближава, а заедно с него наближава любимият ми празник Хелоуин и затова днес реших да направя един страшен Хелоуин таг, който се нарича Таг страшни истории. Надявам се да ви хареса и хайде да започваме. Въпрос номер първи е най-страшното ти изживяване. Не мога да се сетя за най-страшното ми изживяване, но мога да се сетя за един кошмар, който сънувах, който беше изключително реален и мисля, че го сънувах повече от веднъж, който беше още по-стряскащото. Окей, като малка живеех в един апартамент и преди няколко години се нанесох в този апартамент, в който живея сега и в който започнах да снимам клиповете си, както и да е, няма значение. Когато се нанесохме в този апартамент, сънувах тези кошмари за някаква стара жена, която изглеждаше изключително крипи в сънищата ми. И тя ми каза, че ще убие цялото ми семейство. И се събудих в посредата на нощта към 3 часа и бях цялата изпотена и знаете как е да се събудиш от кошмар, няма да ви разказвам, но като цяло беше ужасно преживяване. И най-интересното е, че няколко седмици по-късно съседите ми казаха, че в моята стая е живяла старица, която е починала тук. Въпрос номер втори е какво е най-страшното ти паранормално изживяване и ако трябва да бъда честна, имала съм прекалено много паранормални изживявания, което е наистина странно. За най-страшно или по-точно най-необяснимо ще ви разкажа за една история, която не е чак толкова страшна, но наистина беше what the fuck ми се случва. Преди няколко години просто си чилвах сама вкъщи и един след обед си говорих по телефона с майка ми, докато си приготвях сандвичи в кухнята, както винаги. И изведнъж чух шум в коридора и когато отидах да проверя какво беше това, забелязах, че една чаша, с която се слага прах за пране, изглежда така, може би имате такива, не знам, беше паднала на земята и се въртеше, сякаш беше обсебена. Знаете как е в страшните филми, как се мята като ненормална. Да, това се случи. И през цялото това време говорих по телефона с майка ми и казах, вау, това е много странно, тук що една чаша падна и започна да се върти сама. И майка ми просто ми каза, еми, сигурно има течение. Нито един от прозорците или вратите в къщата беше отворен и също така пералнята ни има ръбове, така че чашата не можеше просто да се плъзне и да падне, трябва да отскочи над ръба, така че това беше супер странно, mind blown. И все още не знам как всъщност това се случи. Друга интересна паранормална случка беше един период, в който аз и няколко мои приятелки бяхме доста обсебени от всички от тези истории за призраци и решихме да изпробваме нашите вещерски умения, като се опитвахме да призовем някакви неща да се случат. Така че с 4 или 5 мои приятелки се бяхме събрали в кръг и се държахме за ръце и бяхме сложили мобилните си телефони пред нас и си затворихме очите и си повтаряхме как искаме телефоните на всички да звъннат, при което нищо не се случи и ние просто се отказахме и решихме, очевидно не се получава и всичко е измислица. Но след това телефона на една наша приятелка звънна и беше майка и ние всички бяхме някакви може би има надежда, но не, това е просто глупава случайност, звъни майка и да я пита как е. След това звънна на друго момиче телефона, което също беше майка му и така майките на всяка една от нас ни звъннаха по телефоните една след друга. Това беше супер странно, а по-интересното е, че след това решихме да направим втори опит, за да видим дали наистина не е било случайност и решихме да предизвикаме камион да мине по улицата, но понеже улицата беше доста пуста и тясна, нямаше как да мине цял камион, така че всички си казахме, да, по-добре да го направим да мине бяла кола. И няколко минути по-късно мина бял камион. Наистина не знам какво да ви кажа, това са наистина странни истории. Въпрос номер 3. Това е 4. Въпрос номер 3 е кой е най-страшният филм, който си гледал? Не мога да се сетя за един хорор, който ми е бил изключително страшен. Като цяло следващата седмица мисля да направя един клип за хорор филми и сериали, които са ми харесали и такива, които според мен изобщо не струват. И мисля да направя нещо като класация, така че очаквайте го следващата седмица. И да,
Въпрос номер 4 е: страх ли те от тъмното и защо? За цяло зависи, понеже много обичам нощта, обичам да седя до късно вечерта и наистина предпочитам варианта, в който мога да гледам небето и звездите и облаците и светлините на улицата и това наистина ми действа много отпускащо. Но пък в същото време наистина не харесвам нощите, когато съм сама вкъщи и някакси всичко е толкова тихо. Да кажем, че не обичам тъмното. Въпрос номер 5 е: дали градът ти, в който живееш, има някакви страшни истории или легенди? Всъщност сега като се замисля, не знам абсолютно никакви страшни истории свързани с Варна и това ме кара да съм доста разочарована от себе си. Трябва да направя проучване. И последният 6-ти въпрос е: любимата ти urban легенда? Не мисля, че имам любима такава, но може би една от най-страшните, които съм чувала е: едно момиче лежи на дивана и гледа телевизия, решава да гледа през прозореца как вали снегът, при което вижда мъж, който седи на снега и я гледа през прозореца. В един момент той вади нещо лъскаво от якето си, най-вероятно нож, при което тя закрива очите си с одялото. Няколко минути по-късно тя маха одялото и вижда, че вече мъжа го няма, при което се обажда на полицията. Когато полицията отива там, не намира никакви следи в снега. По-късно намират мокри стъпки точно зад дивана, на който тя е лежала и осъзнават, че през цялото това време тя е гледала отражението на мъжа, който всъщност е седял зад нея през цялото време, което е наистина крипи и те побиват тръпки. Има ли някой зад мен? Зад мен е само тигър. Освен ако той не е сериен убиец. Окей, каквото, надявам се клипа да ви е харесал. Ще се видим следващата седмица с знаете какво. И да, чао!